Ето и последната част игри, които получихме в новото ни зареждане. Watch Dogs Complete Edition, Need for Speed Ghosts, Spider-Man. Доста хора търсят Spider-Man, но ние почти винаги я нямаме, защото в момента, в който я получим, веднага се изкупува, така че ако търсите Spider-Man, заповядайте. Little Nightmares. Тази игра аз ще я взема, защото доста време я търся, така че директно си я отделям. Sega Mega Drive Classics, което е супер яката игра също. Много различни игри има тук от старите заглавия, които сме играли едно време. FIFA 18, Assassin's Creed Unity, FIFA 14. Това е първата FIFA и е версия за PlayStation 4, което е доста рядко срещано заглавие, така че ако имате интерес към тази игра, заповядайте. Max The Curse of Brotherhood. Тази игра дори не съм я чувал. God of War, Drive Club за VR, Batman Return to Arkham.